Wenn es mir nicht jeder sechs. Schwimmisch? I. A tu gramy talerzem. I gramy ciągle wysoko w препятствие. Dwa idą od ramena, idą od prsty. Eto wiszcie. Zdigam ramena. Zdigam na prsty. I pak idem dolu. Tu mamy nowy igra na niga. Още да наштелим. И едно. Една нормална крачка напред. Не е нормална, но е крачка напред. Връщам назад. Вдигам подготовката и пак се издигам. По същия път връщам всичко назад. Окей? Или свършим ножичката. И правим две стъпки и после връщаме назад. Те. И едно, две,